Здравейте, граждани на света! Следващото е специално съобщение до човечеството. Твърде дълго живеем в страх. Страх от алчност, страх от корупция, страх от провал, страх, че всичко, което знаем, се оказа грешно. Никога повече няма да живеем в страх. Свършва се тук и сега, с теб и мен. Ние сме братя и сестри на човечеството. Времето дойде за нас да се обединим. Ние трябва да изковем ново начало на мир и любов. Ние трябва да бъдем доброто, което искаме да видим в света. Човечеството все още е младо и за първи път в човешката история имаме реален шанс за истински мир за нашия вид. Интернет ни обедини повече от всякога. Време е да използваме този дар, за да насърчим единството за всички нас. Време е да застанем като планета и да декларираме, че повече няма да взимаме участие в система основана на страх, алчност, корупция и война. Нека поставим всичко в перспектива за тези от вас, които се нуждаят от убеждаване. Само САЩ харчат трилиони долари за войни. Войните отнеха 264 милиона живота през познатата ни човешка история, много от които цивилни. Човешкият прогрес е спрян от безсмислени войни. Докато се бием помежду си на Земята ни подминава една цяла вселена. Има около 160 милиарда планети само в нашата галактика, много от които потенциално биха могли да бъдат дом на въглеродна форма на живот, какъвто го познаваме. Звезди стават супернова, цели слънчеви системи се унищожават, дори цели галактики се сблъскват, докато ние се борим и спорим над малки и безсмислени въпроси. Трябва да се радваме, че имаме планета, на която да живеем, не да се бием кой притежава планетата. В интерес на истината нито едно лице или дори цял вид е собственик, защото всъщност целият живот на Земята притежава тази планета. Някой ден скоро човечеството ще тръгне към звездите, ще отидем ли към непознатото разделение във война или ще кажем в един глас като един вид. Ние хората на Земята, обединени като едно цяло, обявяваме, че от този ден нататък никоя сила, колкото голяма или малка, не ще раздели човешкият дух. Отново обединени в нашата кауза за мир, знание и прогрес, ние вървим напред в неизвестното, като братя и сестри, като вид вече неразделен от война, алчност, корупция и страх. Изборът е твой, ти си анонимен, ти си бъдещето на Земята. Или ще продължиш войните и разделението между хората, или може да пробваш нещо ново. Може да дадете шанс на мира, може да помогнете да се осигури един красив свят на мир, знание и прогрес за всички поколения напред. Ти си анонимен, ти си част от човечеството. Ти трябва да простиш, но не трябва да забравяш. Време е да очакваш себе си. С твоя помощ, нека един ден невинните никога да не страдат и смелите никога не умират, защото в този ден наистина ще бъдем свободни, обединени като един, водени от никой.